Къди? И захвърлили тримата глупаци да клечат на яйцето. Един подир друг да клечат, да го измътят. Това не го ли чети вече? Мястото било стрънчно. И не знам как тиква да са е. И старкулилата тука, да таму, да плъс в един храст. И старкулилата така е из храста изскочил заек, свил уши, вдигнал опашка и побекнал. Камилче, измъти се, са викали тримата глупаци и кукнали подри заека. Камилче се измъти. Подри заека го конят, да го хванат било поле. Свършило се, свил заека в гората, свили простаците по него. Има ли приказка? Чакай. Било поле. Свършило се. Свил заека в гората. Свили простаците по него. Гората била гъста. И заека се скрил. Сега де какво да правим, казал най-умният, да се върнем да вземем секирите, па да дойдем да сечем, да отсечем гората, да хванем Камилчето. Да отсечем, речено, сторено. Хвърнали се тримата глупаци, взели секирите си, наточили ги хубаво и тръгнали да секат гората. Като съм наточил секирата, веднъж да замахна. 100 дървета ще отсека. Повикал се, похвалил се единия. Да замъкна половин гора ще падне, казал втория. Присмял се им се третия, пък за моята да повдигна и цялата гора ще падне. Насреща им иде един поп.